затваряме и самото затърпване създава едно усещане, все едно имаме нещо между ръцете си тази топка. Така, след което започваме да я въртим, да оформяме тази топка. Усещаме това нашата енергия, която производим между ръцете си. И въртим известно време, после по-дълго ще го време, аз сега само самите движения ще ви ги покажа, и след което започваме ръцете да ги разширяваме и да ги свиваме. Те ще видите как сами даже започват да се свиват, да се разширяват. Когато ръцете се свиват, умът, нашия мозък се разширява. Когато се разширява, той се свива. През това време излъчвайте постоянно намерението, защото тук влияе директно на ума. След което, след известно време, свивайки и разширявайки това упражнение, започваме с тези такива движения. Вече тогава трябва да си усетим и нашата аура, нашето управление около нас. И започвате да излъчвате това нещо в аурата с ръцете си. Ще го правим с затворени очи, за да може да усещате. За да усещате енергийното си поле около себе си и го зареждате с въпросното намерение. Така сме съвсем бавно, излъчвайте го и го пускате. И го пускаме. Пускате да, в енергийното поле, да, пространство. Значи въртино, удалечаваме. Въртино, удалечаваме и започваме да се въртимаме в енергийното си поле, да го слагаме и постоянно го мислим. Мислим, имаме го вече. Имам го, аз съм, имам го. Всичко свършен факт, констатиран факт. Да. Беше важно. Да, и като чувство, като усещане, че ще го имаме. Защото всъщност